Здравейте, днес ще играем Battle Royale с Modern 90. Да направим няколко Точно. кила. Моля да го последвате в YouTube Младен Николаев. Support Creator Христов Долна 69. Едно дуо. Не се разбрахме, че ти се откажеш от роклите, аз ще се откажа от ходенето с жени. О, И в крайна сметка о, си шет, трябва да правим. на мене хора. Аз още не съм взел Не мога оръжие. ме оцелят. Ще си пия, ще си. Те не мога ме оцелят, брат, аз не Аз съм. къде отидох свет? Къде замина? Идвам. Дет. Браво. Чай само да смена песента. Дет. Идвам. Нали ти нямаш оръжие, бе, брат? Какво стана? Ама ще ме убият. Идвам. А пък патрони няма. Аз ще идвам, скачам с колата, идвам. Брат, дет. Браво, два долута уби. Отивам за хилчен. Бързо синия чест. Не бе, какво взех? Да, помпа. Помпата е добра, просто. О, имам оптика. А, кой ми пише? Не трябваш да го пиеш. Сега няма да пиеш минито. Няма нищо. Страшно. Кой стреля? Ого, бързо, аз искам ти. Кой се стреля? Аз стрелям. Никой. Арестовата револтна их. Браво, бе. Не! Какво направиш? Аш. Не смерчи. Какво направиш? Злато. Ева. Много съм прост. Играя, ти какво правиш? Лудя, гледайте, не мога оцели. Гледайте, бе, гледайте, гледайте. Не мога оцели. Това пикек съм прави. Много съм добър просто. Какво ще се стане? Моден Аз е... убих един. Вътре имаше още приятел. А не, той е пана направо такова. Аз го убих, бе, аз го убих. Ама тук имаше един, дето... Мисля, има дуо. Уйде, не мога да целя, аз му правя лаудя аз. Ходим там. Чакай, ма.
Ferrari, ей, гуши. Ей, гуши. Гуши. Descansamos de preciso. Ле. Ого, бати по смъртта. Къде си, бе? Ей, коси. Следващи. Слушай сега. Гуши. Мале, трябваше днеска да ходим на свещова, ама пак вали, бе, бах, че смета за на утре да не вали да ходим. Да ходим, да, сте. Много ми се ходи да има. Дядо каза, ще ходим днеска на утре на това. Много вали, бе, брат. Не бе, на той на манята, ама не знам. И той няма как, брат. Защото неделя да ходим за половин час, да ходим на администрира, да ходим на почивка. Да, малко половин един час да се починим. Утре ще Да. Ама с нашата. Ама няма да иска с нашата ще ходим. Колко минути прави видеото вече? 6:50 секунди. Аз 8:02. 0:2. Супер, бия тука, арбалет. Ага. Тука. Той не мога да цели гледа. Пикекс. Остави го, чай да видим на къде ще отиде. Това е пак ти глупавя. Да го закараме ние по. Ето. Убиваш ли? Двама са. Идвам. Ти убия този. Гледай как се прави, само гледай. Що ми за кила, брат? Брат, ти имаш 4. 5. Аз имам 3. Ели, по. Той играе от Пловдив още. На пикек. Не го видим. Аре, давай. Ама аз имам 3 пикек. Той ще ми е третия пикек. Аз го снимам. Еба! Това ми е третия пикек на мен. Ще направим Виктори. Дано да знаете, че ако спре клипа, значи достигнал 15 минути и ще пусна. И моя така. Качваме значи 2. То не ще качим 2. Може и 3. Да. На мен още... Окей. Убиваш някой, например те. Хилни са, бе, човек. Кой знае как ни пцуват сега? Опа. Аз бях спокойно. Ние излизаме от зона, бе, брат. Друг път. Не бе, натам трябва да ходим. Ето натам. Видях човек. Така мисля, да. Пиче не знае, че съм... Кой си, моно? Мокни, на стрим съм! Ти хората, бе. Ами това е да си, брат, хо. Що не спиш във вас, брат? Знаеш кой ще ти е ходил? Ето. Аз ще казах, Виж, че... Пак такова. Пак свалих. Аз ще знаех, че имаш още. Ето го, човека сега колата. Къде е, брат? Не го ли видя? Не. Тестола. Той е медальон, тук медальон.
Ами як, так, лиш ме късам, так, перикап. Че, не го се. Ти за какво ми е? Дай го тук, дай го. Дай го. О, ето ги, бият друг медал. Школ само ме гледа колко ги прави сега. Изгърби. Ти правя. Аз докато стигна... 132. Дете. Те са двама, не са един. Два! Охо! Успокой се, бе, приятел! Нямам патрони в помпата. Ела де, брат. 14, 10, на 1 е. Дед. Браво. Не знам, брат, ама... Тук има коронка. Медальонче. Избери си нещо тук, бързо. Добре. Ти имаш ли? Но не, избягане го е. Мога да е тука. Той се е бокснал някъде. Ама он я падна на колене ли? Да, бе, да. Е, тука се е бокснал, ето. Къде? Не. Бягай. Уйде на колко е, брат? Ти убили го? Май да. Не? Изчезна. Охо, ето! Вали са ме бати прецаканите. Е, тук има един. Ето го! Тук е при мен. Приятел му взе това. Идвам. Това ми се много целя. Да, приятел му взе картата и избяга, бе, брат. Тук още един, тук ето. Къде е? Ето го, брат. Ти не му прави на лут. Ще има някой има. Охо, дец. Знаеш какъв ми е лута, брат? Аз имам две лут. Аз за ко? Аз имам коронка. Окей. О, една минутка и спирам това и ще има час-две. Я 14. Сега ще се боксна и ще пусна час втора. Аз пуснал друг. Мотол. Я да се боксна, аз да пусна. Сега, след малко ще кача този клип, ще има парт 2.